And poosh. Виждали си кой кара? Това ще ви. Да не ме страх да натискам до край. Газ, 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 газ! Аре, той цял ден му си върти аз. Чай да настъпи още един път нагоре и... Той не мога да спре за завоя, гледай го. Карай, бе! Не мога да спре за завоя. Охо, не се стане нещо интересно. Трябва брата ми, той маняк. Аре, прави още едно и да си ходим. Айде, айде. Вези в пътя, не се лени. Ще му вземе един автоматик. На друго не мога да се научи. Гаранц. Ма и свиква. Да, бе. Виж, настъпва гъста вече. Още не е направил за воя пъде. Ело, паркирай да си ходим, айде. Ето тук до Пежото. По-плавно натиски тази спирачка, брат. Спокойно. Оп!